Сигнал воздушной тревоги в священном городе. Палестинцы нанесли ракетный удар по Иерусалиму. Жертв удалось избежать. Местные жители спрятались в бомбоубежищах. Израиль и сектор Газа обмениваются авиаударами уже третий день. Более сотни ракет были выпущены в сторону палестинской территории. Палестинцы атакуют в ответ. Одна из выпущенных ракет упала возле Тель-Авива. За время конфликта погибли более 20 человек. Израильская армия объявила о мобилизации 16 тысяч резервистов. Возле границы с сектором Газа начали выстраиваться танки. Мы даем надлежащий ответ на авиаудары по городам в центре и на юге Израиля. Мы готовы, если нужно, провести эту операцию и другим образом. 17 българи работят в непосредствена близост до ивицата Газа. Това съобщи външното ни министерство, след като днес те са били посетени от българския посланик в Израел. Те са в добро здраве, но двама са поискали да се върнат в България и в момента се намират в посолството в Тел-Авив. Българската група работи на обекти в град Нетивот по силата на двустранна спогодба. Заради кризисната ситуация българският посланик е поискал от израелските власти българите да бъдат преместени на друго работно място. Външното ни министерство отново призовава българите да се въздържат от пътувания в района на Южен Израел и населените места близо до ивицата Газа.